Нова чешма краси от няколко дни изходът на град Ветрен в посока Паланката, видя наш екип. Чешмата е дело на няколко души от град Ветрен, които са я изградили с напълно доброволен труд. Ето какво ни разказаха майсторите, са градили чешмата и техните помощници. Казва се, че този водопровод е преди 100 години действал и е захранал чешми в Петкината чешма, на центъра чешмата. И ние почнахме да го правим, да не прави пакост водата, да не рига асфалта и да не се заледява тук. Нали? Затова почнахме да правим. Хванахме я и след това стана чешма. Материалите са давани от кмета, събирани от Марин Рачев, материали ни е давал. Повечето беше инициатива да се съберем, да направим нещо. Смятаме, че се получи добре. Чешмата работи, хората вече са доволни, спират, почиват, наливат си. Беше ми много приятно да им помагам и на тримата и най-вече това беше идеята на цялата махала, нали, да се направи това нещо и се осъществи и сме горди, нали, че сме може би най-хубавата махала тук в Ветрен. По повод новата чешма ветреници организираха и нарочен курбан, а придобивката беше осветена от местния отец Живко.